може би чухте и в студиото ни, което стартира още в 17:30, неговото усещане за това, че твърде много нови хора има, които дават новото лице на отбора, и сега, че той не използва всички от тях. Например, един Том, опитен полузащитник и в двете фази на играта може да играе, те първо ще се адаптира, но останахме така позитивно настроени след продукцията на Бероя. Искаме се да чуем в крайна сметка част от главните действащи лица. Тук е момента да благодарим за съдействието и за работата в екип на прес-офиса на Бероя в лицето на Емил Димов. И нека видим всъщност какво има да ни кажат Петър Купчев и Спас Делев. So, Petr Hubčev, a close game, but Brøndby is going through. What is your reactions? Ми съжаляваме повече, като че ли наистина добър мач за нашия отбор. Тактически го изиграхме доста добре. Надявахме се, че имаме малко повече чисти положения към края, но все пак играем срещу Брøndby. Като цяло мисля, че заслужено Брøndby продължава напред. Are you satisfied with the way your team played today? Доволни ли сте как Берой игра днес? Да, това, което искахме да направим, го направихме. При положение, че от 3-4 седмици в отбора има 7-8 нови човека, мисля, че се държахме доста добре. Разбира се, можем да подобрим много от нещата още. Thank you. Спас Делев, Brøndby is going through and you're out of the tournament. What is your reaction on the game? Беро отпадна, Брюн продължава в Лига Европа. Твоята реакция, твоето мнение за двубоя? Моето мнение е, че направихме така един силен двубой. Днес опитахме се така да играем футбол, да, ако успеем, нали, така да си отбележим положението, но мал шанс не можахме да ги отбележим. If you should win the game today, what should you change? Ако бяхте спечелили днес този мач, какво би се променило за Берон? Ако бяхме спечелили, щехме да преминем в следващия кръг и така да е един плюс за клуба, за Берон. Do you think Brøndby deserved to go through? Мислиш, че Брøndby задържаха да продължат напред? Те успяха да си отбележат положението, което имаха, от статично положение. Мисля, че този матч не имахме по-чисто положение, което не успяхме да отбележим, за да продължим. Thank you. Чухме Петър Хубчев и Спас Делев.